Здравейте и честит празник! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес ще има променлива, често значителна облачност и на отделни места ще превали дъжд. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-запад. Максималните температури ще са между 14 и 19 градуса. Хладно ще остане времето и в петък. Рано сутринта ще е между 4 и 9 градуса. Облачността ще е променлива, по-значителна след обятната източна България и планинските райони. И главно там ще има превалявания. Вятърът ще е до умерен, а максималните температури между 15 и 20 градуса. На морския бряг по-плътни ще са облаците около и след обяд и на места слабо ще превали. Ще духа до умерен предимно северен вятър. Вълнението на морето ще бъде около 2 бала. Над планините облачността ще е по-често значителна, с слаби валежи от дъжд в следобедните часове, а над 1700 метра от сняг. Вятърът ще е доумерен от запад-северо-запад. На Балканите температурите ще започнат да се повишават, но ще остане хладно за периода. На отделни места на полуострова слабо ще превали. У нас през почивните дни в началото на новата седмица ще бъде предимно слънчево, вятърът ще се ориентира от юг, дневните температури бързо ще се повишават и в понеделник максималните ще са между 23 и 28 градуса. Във вторник над Западна България облачността ще се увеличи, там се повишава и вероятността за валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятен следобед!